Здравейте! Това е моето първо видео, в което казвам различни неща, които ще правим докато снимам, чаленджи, предизвикателства, много други неща, влогчета. Също може да се абонирате за мен. В другите клипчета може да има и също други хора, които също имат канали. Може да казвам да се абонирате за тях. И много други неща. Това дали ще прави повече клипчета, зависи от вас. Но вие решавате. Ако искате да прави клипчета, пишете долу в коментара. Може най-различни неща. Казвайте на приятелите си за моята страница, ако ви е харесала, разбира се. И така, може да имаме забавни случки, не чак толкова забавни, влогове, дейли влогове, морнинг влогове и много други влогчета. Само влогчета ще има в моята страница. И това може би. Също ако гледате косата ми, това е малко странна коса, но не обръщате внимание. Ще има също много други урочета. Пишете какво искате най-много. И това. Така. Няма друго какво да кажа. Това е от мен. Очаквайте първото ми клипче. Много скоро.